22 март 2015 година. Денят на премиерата на дуетния сингъл на Графа и Михаела Филева. На ръба на лудостта. Заповядайте в Парадайз Център на 22 март от 17 часа, където на водна сцена партерен етаж Графа и Михаела Филева ще представят видеото лично, а Михаела ще изпълни най-големите си хитове в акустичен вариант. На ръба на лудостта представя Monte Music с подкрепата на Био.